Днешното видео играх новия ни детран с корка, понеже много от вас казваха, че този детран е невъзможен и се затрудняваха на него. Затова реших да направя това видео, в което ви показвам как да минете всяко едно ниво на детрана. Така че да, ако видеото ви скефи, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, също така да харесате видеото. И разбира се, преди да започнем това видео е тук благодарение на G2A. Ако искате да си купите по-евтини игри от тези в Steam, може да го направите от линка долу в описанието, като по този начин ми помагате супер много и съм ви доста благодарен, ако си купите нещо. Така че да, сега нека преминаваме към видеото. Окей, хора, както виждате, на първо ниво съм, нека направо да започваме. Много от вас между другото ми се оплакаха, че не знаят как да минат частта с прозореца на това ниво. Началото е доста лесно, само трябва да гледате да не се изхлузите. Деле, за малко беше. Моля. Е, чакай, няма да падаш. Така, тук е малко вероятно и да падна, защото тези неща са гадни. Така, взехме чекпоинта, добре. Ето тук още сравнително лесни. Как казах, сравнително лесни джъмпове, да. Да. Тук може и без да ги спидрънвате тия, нали? Смисъл, все пак е първо ниво, трябва да е горе-долу лесно. Трябва да е сравнително лесно. И сега като дойдем тук, оп, чекпоинт, така, сега частта с гумите как трябва да направите. Много лесно, просто скачате. Ставате тук, бейтвате трапа и влизате. Ето, смисъл, няма нищо трудно в тази част с гумите. Добре, тук сега става малко по-дификълт. Така, трябва да изчакаме зоната. Добре, умря. Добре. Оп, така. Сега ще стигнем и до по-неприятните джъмпове. Така. Оп, ето тези джъмпове. Казахте, че са невъзможни. Ето тези накрая. Понеже трябва всичките да ги минете на един път. В момента затова го минавам този мап, за да докажа общето, че е възможен. И съм го тествал достатъчно. Защото често казвам, много от вас си мислят, че мапа е невъзможен. Меко казано. Тук това е много лесно, между буквално просто е така, може да се скачате и се качвате нагоре. Буквално елементарно ниво. Отварате вратата, няма никакви трапове, между другото. Мисля, няма никакви трапове. Знам, че тази част тук преди беше с шокуевки, но я промених да е с ховърбордове, защото имаше бък. Сега даже често казвам е по-лесно, смисъл буквално просто скачате, накланяте се и давате буст. И сте почти горе, да. Добре, втори опит, така няма какво да ни спре този път. Този път сериозно без лигощини, така. Оп. И ето ни. Леле. Добре. Ето ни горе вече. И сега тук най-лесната част. Това няма как да го фермате на краб просто. Добре, трето ниво, джока за дебелия, разбира се. Няма как без джока за дебелия. Така. Тук внимавате как минавате, защото има една дед зона от тук по тубите. Добре, сега вече съм на по-пипкавата част. Не бе, защо падаш бе? Така. О, леле. Добре. Е, само моля те, пич, този път скача, окей? Оп, айде, изи. Така, сега това, което трябва да направите е да си им пусете, ето тук горе. И след това да взимате ето този баунсър, след това този баунсър там. Да, мисля, че го бях обяснил в предното видео, защото доста хора отново не са разбрали как се минава това. Сега даже ще демонстрирам, или поне ще се опитам. Да, трябва да влезете в вратата по някакъв начин, реално. Малко е трудно, понеже бонсерите работят странно, но все от някой път ще успеете, не би трябва да е толкова трудно. Трябва да направите така, че този бонсер да не ви изстрелва много и да влезете във вратата. Аз не успявам да го направя това нещо. Аз определено не успявам. Добре, сега влизаме. Така, този път го правим. Така, оп, айде, изи. Просто аз ви казах, няма какво да стане, сега някой път ще го направите. Пак казвам, просто втория баунсър не трябва да ви изтрева много напред, защото няма да успеете да оцелите вратата. Така. Цък. Изи и... Така. Добре, вече сме на четвърто ниво, окей. Така, нивото от бокуци. Доста гадно ниво, ако трябва да съм честен. Така, може би това е последното ниво, което е до някъде noob friendly. Защото петото наистина става доста сложно. Даже сега ще казвам, аз не знам дали ще успея да го мина, но се надявам да успея. Оп, изи! Така, гатаме се на баунсера.
Мятаме се на това. И сме на другия чекпоинт. Добре. Вече четвъртото го направих доста лесно, защото преди да го апдейтна беше изключително трудно. Беше възможно, разбира се, но беше изключително трудно. Така, скачваме контейнери, цък. Добре. Цък, тук имаше чекпоинт, да. Така, и ето. Вече сме на пето ниво. Вече от тук нататък, както бях казал в клипа, двата не са no friendly. Така че... Да, тук вече може и аз да фейлвам даже. Или пък не, може би ще го ваншотна, окей. Това може би е едно от най-трудните нива в Детърна, само да кажа. Буквално едно от най-трудните нива в Детърна, ваншотнато, брато. Сега тук взимаме един ховърборд и трябва да влезем там. О, брато! Какво направих, бе? Аз ще го изрежем, окей, това няма да го показвам в клипа това нещо. Това беше абсолютна излагация. О, добре, влезнах, но ховърборда ми не влезе. Окей, няма значение. Така, тук мисля, че много хора от вас са тръгнали да минават надправо. Обаче има едно но. Виждате ли ето този портал тук? Оп, 6-ти левел. Айде, момчета, изи. Знам, че много хора силно ме мразят заради този трол, но какво да се прави. Аз ви казах, че ще има много трол нива. Всъщност те не са много, те са може би 2 или 3. Ааа, не! Добре, така умрях, много тежко. Так, така, отново. За, това е, мисля, че е третия опит, така. Оп. Добре, бейтахме го. Оп. И сега внимаваме дед зоната да не ни убие и засилваме, взимаме чекпоинта. И от тук нататък вече е сравнително лесно. Просто подскачваме тук между траповете. Така, цък, цък. Добре, моля те, само не падай. Така. О, леле, тоя трап кога се ресторна, бе, брат? Аз чаках да умра между другото, но няма значение. Окей, седмо ниво. Леле. Добре, това не сте го видяли, това не сте го видяли, окей. Така, цък, цък. Оп, изи, леле, от първи път този джъмп, направо нямам думи. Не! Така, сега за втори път внимаваме от тук как се засилваме. Трябва да ударим балансера някъде в ъгълчето. И се приземяваме на този трап и сега можем просто да направим ето така и да не бейтваме траповете, защото сме проплеери. Разбира се, на миг на миг. Така, сега сигурно всеки човек тук сигурно ме мрази заради тези импулсове. Но буквално трябва да си метнете импуската пред вас и тя да гръмне точно в краката ви, за да успеете да скочите тези джъмпове. Пример ето тука. Бам! И аз не успях даже. Даже аз самия не успях да си скоча собствения джъмп. Така правим го за втори път, понеже предния път умрях като кучета. Мятаме импуската. Така. Измяваме се на синьото, понеже до другото няма да успеете да стигнете. Скачваме на баунсера, мятате се върху гумата така и... Цък! И нивото е минато. Изи! Буквално елементарно. Така, 8 ниво е ниво с слайд. Наистина бях казал и в клипа, много държах да направя ниво с слайд. А относно това как да го минете, значи просто трябва да се засилите, да скочите и да слайднете после, след което пак да скочите и тогава ще успеете да направите джъмпа. Което е малко сложно за обяснение, така че мисля просто да го направя. Ето, цък! Буквално. Буквално това е единството, което трябва да направите. Оп! И вече съм на следващия чекпоинт. Така, сега трябва да скоча на този бъмпър. Така че просто се засилвам, слайдвам и скачвам. Тук мисля, че има трапове, да. Оп. Добре, и тук вече няма нужда да се слайдвате. Тук буквално просто влизате в ето този красив тунел. Сега скачваме. Имаме трапа да не ни хване. Моля! И вече сме на следващия чекпоинт. Така, тук имаме още малко слайдинг джъмпове, които аз фейлнах. Така, цък. Много сме тук. Добре, сега този път гледаме да не фейлваме. Добре, влизаме в портала и девето ниво. Така, тук мисля да не ви показвам как се минава нивото, защото това са трол нива, както бях казал, девето и десето. Така че просто директно ще скипнем към
финиша. И балабим балабум, благодарение на магията на едитването, вече сме на финиша. И това е мапа абсолютно възможен, както бях казал в клипа, на 8 ниво Детърна свършва. Така че всяко едно ниво на Детърна е възможно, защото много от вас казаха, че Детърна е невъзможен и исках да го мина на един клип, за да докажа, че е възможен. Така че ако видеото ви е скефило, не забравяйте да се абонирате, да харесате видеото и също така пишете дали искате да играя някакви други Детърни долу в коментарите. И се чуваме следващия път. Чао!